Taboulutei Rival da Škendija. Rival Škendija izgubi 21-godišnji crnoigralec in trener Fabrizio Tambi po 6 mesecih bo včeraj menila повторно съдия да се сели от ето зови трансфер от ето всички доведеше до около 80 евро плюс проценти от една да продължи Тампа. Изгубила 11 първа македонска лига има на 11 на себе дано 3 гола и една асистенция. Тамби, където имаше назова за Брага, Коня и Бера Мафри. Португал 2020-2021 за Ковено има 14 0 гола, 0 асистенции, 1 жълт картон. Църнец Гардон 2022-2023 Огловия има 5 назава, 0 гола, 0 асистенции, 0 жълти, 0 Църнец Гардон 2023-2024 за Брага U23 1 настъп, 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, 0 Църнец картона. Чедо 2025 Ужгови 12 назава, 3 гола, 0 асистенции, 0 жълти, 0 Църнец картона. Чедо 2025 Уена назав, 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, Църнец картона. 2022-2023 Legend Cup из Португал. Пръв настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 жълти, 0 Църнец картона. 2022 от Рохан во Байро Ман Алмалт. 2024 от Бера Армарда трансфер от Брага и 2024 от португалският гигант Брага трансферуваш купи и Шкупи го продава към вечният ривал Шкендия.